Представители на регионалната библиотека в Кюстендил посетиха първите класове в начално училище Свети Климент Охридски, град Кюстендил, и малчуганите от детска градина Слънце, за да покажат на децата ползите от четенето на книги. Всяка година ние на местно ниво организираме такива инициативи, като обикновено по-големите ученици четат на малките ученици, или пък малките ученици четат на своите по-големи ученици, доколкото разбира се те могат. Но тази година, предвид обстоятелствата, поканих хора от регионалната библиотека да дойдат и тук на място, да запознаят малките ученици с книгите, вълшебството на книгата. Вие сте вече към края на първи клас. Взехте всички буквички, минахте буквара, нали? И сега имате читанки. И аз избрах в този ден пред вас да прочета една много хубава приказка на Ангел Каралийчев, която се казва Читанката на Славето. Славето е едно момченце. Ето го. Славето имаше нова читанка. С цветни корици, с бяла като сняг хартия и хубави картинки. Най-мразия някой да дойде от чужбина и да почне да дава акъл и да се прави на голямата работа. Като ти беше толкова хубаво в Холандия, що не си остана там? Щото сигурно и там не те искат. Аз със сигурност ще спечеля конкурса, защото съм най-красив, заяви нарцисът. Всеки ден слънцето изгрява, само за да ме види и да се възхити на красотата ми. Децата също имаха възможност да прочетат цитати от любимите си книжки. Мълчуганите от детска градина Слънце разгледаха интересни детски книжки и се потопиха в света на приказките. Едно, две, три! Вътре има книжки! Знаете ли, че... Къде? Ето я! Искате ли да ви прочита малко от една моя любима книжка? Съвсем малко, обещавам! Искате ли да ви прочита? Да! Казва се Горска библиотека и тя е написана от Ангелина Жекова. Започвам ли да чета? Да! Добре! В тази сграда виждате ли я? Ето! Да! Видяхте ли я? Да! В тази сграда, светла, тиха, е на всеки го позната. Сам сами я построиха жителите на гората. Сложиха и надпис даже. Всеки да чете и знае. Дом това е много важен, дом на книгата това е. Мечопух, точно така. Да, искате да ли отворим купачето, да, кой ще да, ходи? Да, да, искате ли? Да. Айде, едно, айде да броим до три. Можем ли да броим? Да. Айде, едно, две. Вижте какво направиха моите колеги. Познавате ли кота си? Мечопух. Точно така. А този кой? Йори. Йори. Прашчо! Хъп! А тук какво има? Снежанка! Боже, така снежанка! А това кой? Спящата красавица! Имаме и още? Рапунцел! Рапунцел! И за пораснали, за още по-пораснали. Има книжки за животни, има книжки за хора,